Още по-добре щях да изглежда, да се бях подявала. Девойки, я се обърнете към камерата, че вие сте първите звездички на Тегмари. Дай, мама. Не давай за после. Даже Идеалничко прави да не. Право за Аз не мога да информирам малко ти. по-способен. Питам само за името, ако пожелаете да ви кажа на нас. Вие сте му казали. Добър вечер. По-дълго време. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Нека първо да поздравиме домакините. Честит празник. Благодаря, че празник. Ние сме от фирма Сервиет. Здравейте. Букетите тук ли си подаряваме или вътре? Заповядайте да сте живи и здрави. Успех ви желаем, здравейте. Фирма Сервиет е един от най-старите ни... Екофарм. Мерси. Заповядайте. Благодаря. Здравейте. Години. Нашия подарък е символичен, с пожелание да държите вярната посока. Се много добре. Надявам се да продължаваме така. Айде, честит празник. Честит празник да се видим. Тогава се. Колко не знае. Още две за Нина и за Бетка. Добре. Здравейте, отива с фармация. Така специално се постарахме за вашия юбилей и ви подаряваме една звезда, която се казва Аптеки Марешки. Много ми приятно, Николета. Тя е в съзвездието Телец и да ви носи много късмет, благоденствие, успех. Имате сертификат за самата звезда. Тя се казва Аптеки Марешки. Посветена е на вашия юбилей. Много успехи отново и да се умножава бизнеса. Все повече, все повече. Да.
Ще ми го някъде централно място. Този не се така. Всичко най-добро. Поздравяваме с чаша с ръце. Красивите, прекрасните, умните, Михаил. Много е важно, това са хората, които ти смеш. Ебедърци. Хайде, майде и къде Най-добро още много дълги години на пазара и още нагоре. Добър ден. Да се нарежда? Той не прави така, да си знае как ще казвам. В черно, в се казвам много сериозно. На мен също. Много ми е драго. Добре. Аз също. Юбилей, да пожелая всичко хубаво на вашия клуб. Да. Хайде сега да не казвам така, че да не се чуи, и ти да нашия хора. Капитаните решават, така че... Заповядай. Благодаря. Няма нищо. Честит юбилей. Много здраве, много щастие, много лични семейни успехи. Само напред. Здравей. Това е за вас. Да. И тук е едно скромно подаръче. Едното специално отивам до Скопие да го взема, а другото е така за здраве и за щастие. Само нас да ви поздравя. Много се радвам. Нищо са минали толкова бързо, 20-та години. Бързо, да. Честито, да сте живи и здрави, само напред. Благодаря. Празник. Ще видите след пъти по толкова. На вас. Празник. После светла госпожа Марушка. Аз ще си ги прибира, благодаря. Дай да видим тъмния плик. Случайно някой да не си някой друг да ги прибере. Аз ще си ги прибера. Вирна мунията, за да имаме повече вещи. Може ли да видим? Добър вечер. Докторе, страшна прическа. Доктор, страшна прическа, обаче. Кога е последна прическа?
Трябва да направим наши трябва да направим нещо, да скинем горе да играем. Това е в орешака на къщата тротия. Както беше на тази колечката на Марс. Това е. Благодаря много. Това коментирахме, че най-много обичаме такива неща. Мерси много. Свети Николай. Аре, младежи, аре, само вас чакаме, може ли такова нещо, ви най-важните ли сте да мога да разбереш? Методи и 29 и 30 смятай направо как си го изчислили, не знам, адвокатска работа. А не трябваше ли в 7 да сме тук? Аз ще поема вината. Няма да се време по нас старим, сега е 29 и 37 секунди. Гледай, последните секунди фаш. Дай Боже, ама не от вас зависи. Мерси много. Честит празник. Мънички пропуски има. Малко То е напълно нормално. Важното е да се носи. Честит празник. Съм Влади от Валмак. И така още 20 години успеха и пионерски дух да не те напускат. Маса номер 5. Заповядайте. Градината и на палата. Значи идеята ми е това поне, което аз смятам да ви... Да, ще застана да обсъдим идеята. Да, идеята е да кажете 20 години аптеки Марешки, как се оцеляват 20 години в този бизнес, кои бяха най-големите предизвикателства и какви са ви амбициите от тук нататък. Нещо такова, пролешките не знам. Ето това е идея. Давайте тогава, как се оцеляват 20 години в този бизнес? 20 години се оцелява с много хъс, с много желание, с амбиция, мотивация за себедоказване и с много верни, трудолюбиви и професионални служители, с създаване на условия, които са привлекателни за нашите клиенти и благодарение на тяхната многобройност
В тази връзка искам да отправя особено благодарности точно към нашите служители. Да са живи и здрави дълги години, да продължават да работят с нас и на нашите вече многомилионни клиенти и да им кажа, че ние ще продължаваме да предоставяме, да се опитваме да предоставяме все по-добра услуга на все по-достъпна за тях цена. Кои бяха най-големите предизвикателства тези 20 години? Трудности? Единствените трудности, които сме срещнали, това е с липсата на правила и способността на нашите конкуренти да се възползват от тази липса, но смятам, че с годините, особено сега това правителство, тези неща се изчистват и очаквам скоро време наистина да се постигнат равни правила за всички, за да може да има честна конкуренция и най-добрите да продължават напред. А кои са амбициите ви от тук нататък? Да станете номер 1 на пазара или? Ние вече сме номер 1 на пазара и на едро. В аптеките сме без абсолютно всякаква конкуренция. Амбицията ни е до края на следващата година да имаме аптека във всяка, дори най-малка община на България. Над 2,5 милиона клиенти всеки месец. За нас е един голям успех. Ще може да сгубите нещо, което да... Благодаря ви. Добре. Да стигнеш ли? Пламен, само ела една чаша да си мила. На здраве, да няма и само. Отлично. Здраве. Добър вечер на всички. Добре дошли. Като на всички такива годишнини, да кажем на кого благодарим. Благодаря на себе си, на родителите ми, на съпругата ми, на всички приятели, на всички служители, на всички наши клиенти, на всички наши партньори, производителите на лекарства, на банките, които са плътно до нас и ни вярват, и въобще на всички, които не обичат и не уважават. Да кажа да сте живи и здрави, да нямате нужда от лекарства, но когато все пак имате такава нужда, да знаете, че ние ще бъдем винаги до вас. Ще направим всичко възможно да ви доставим това, от което имате нужда, на най-добрата цена. Благодаря ви, че сте тук. На здраве и приятна вечер! Поздравителен адрес. Първи от Министерството на здравеопазването. Уважаема госпожо Марешка, господин Марешки, приемете моите поздравления по повод отбелязването на 20-та годишнина от създаването на аптеки Марешки. Присъствието на вашата фирма на българския фармацевтичен пазар е поредната предпоставка за създаване на конкуренция в бранша, чиято основна цел е по-качествено обслужване на пациентите. Пожелавам ви и занапред да имате много поводи за гордост от постигнатото. Честит юбилей, Десислава Атанасова от Министерство на здравеопазването. Вторият поздравителен адрес е от Национална здравноосигурителна каса. Уважаема госпожо Марешка, уважаеми господин Марешки, приемете моите най-искрени поздравления по случай отбелязването на 20 години от създаването на аптеки Марешки. През изминалите 20 години вие утвърдихте името Марешки като име на една от най-успешните аптечни мрежи на българския фармацевтичен пазар, гарантираща на обществото ефективни, устойчиви и достъпни лекарства и услуги. Радвам се на възможността в този празничен ден да ви поздравя за професионализма, отговорността и всеотдайността и да ви пожелая от сърце здраве, оптимизъм и успехи, за да успеете да съхраните завоюваните авторитетни позиции на аптеки Марешки. Честит празник! Доктор Пламен Цеков.
управител на Национална здравноосигурителна каса. А сега също има няколко изненади и специални поздрави за господин Марешки. Нека всички, които желаят да го поздравят, да заповядат на сцената. Светлана да има покана да дойде тук. И докато дойде, само искам да кажа, че всъщност датата, на която отворихме първата аптека, която все още си е на мястото, където я отворихме, срещу кожна клиника във Варна, е 15 юли, но така отдаден на спортове, имах лека контузия и затова се наложи да отложим малко събитието с няколко дена. И в тази връзка искам да поканя също и Бистра Христова, за да видите кои, защото ни бяхме двама, когато отворихме първата аптека. Аз и Бистра Христова като първия управител и продължаващ управител на същата тази аптека вече над 20 години. Да ме е жива и здрава, винаги до мене. И както и всички останали. Уважаеми дами и господа, по случай събитието, искам да поднеса на семейство Марешки пакет, да им пожелая здраве и успехи в бизнеса. Господин Марешки, заповядайте. На госпожа Марешка, сладости в живота. Благодаря. Много се радвам, че господин Марешки покани госпожа Бистра Христова, магистър-фармацевт. И в нейно лице искам да поздравя всички магистри-фармацевти и всички фармацевти, които са лицето на нашата верига. Нека да приеме този поздрав от сърце. Благодаря ти, Бисе. Заповядай. Да си жива и здрава, както и всички наши колеги фармацевти и всички колеги, които са част от аптека Вериги Марешки. Да, и не фармацевти. И счетоводителите преди всичко. Едната от главните ни счетоводителки. Да, на аптеките всъщност. Благодаря. Да е жива и здрава и тя под нас. И забравих, като казах фирмите, банките и така забравих да кажа и адвокатите. Те са много важни. И нотариусите също. Искам да дам думата на две магистър-фармацевтки, госпожа Виолина Дишева и Силвия Вълкова, които ще поднесат брандирани престилки, знака на фармацевтите, в чест на празника на господин Марешки и на госпожа Марешка. Заповядайте. Добър вечер, уважаемо семейство. С огромна благодарност и уважение за години съвместна работа. Това е нещо наистина, което съм убедена, че няма във вашия гардероб. Вълним. Надявам се. Аз искам да допълня, поне още най-малко 20 години успех и всяка фармацевтичния бизнес. Мерси много. И всъщност сега като ми подариха тази престилка, си спомням точно преди 20 години как много хора ми казваха: добре, ти защо не вземеш да завърши една фармация? И сега като гледам престилката, може би на стари години може и да завърша една фармация. Благодаря още веднъж на всички. Искам да дам тези 21 рози на Света. Това е от мен, нещо е минало и желая успех и здраве. Добър вечер на всички, добре дошли. От името на всички служители на аптеки Марешки, които са пряко и косвено свързани с аптеките, имам предвид счетоводство, IT отдел и така. Добре дошли на нашето събитие. Това събитие е факт благодарение на идеите, които се раждат в главата на нашия мозъчен тръст Веселин Марешки. Това събитие е факт благодарение на помощта на семейство Марешки, Веска и Найден Марешки. Знаете, че до всеки силен мъж, до всеки успял мъж стои силна жена. Моите почитания към Светлана, нашите почитания към Светлана Марешка. Желая здраве на Весо
на семейството. Желая му да си постига всички цели, както до сега и занапред. Никога да не разтреперах се, извинявайте, никога да не се отказва от мечтите си и никога да не забравя, че ние, служителите на Маришки, сме плътно до него във всичките му 1,100,000 идеи. И нека да е здрав и да остарее като катедрал. Много красива икона. Благодаря на всички гости за всичките подаръци, които получихме. И дай Боже, Господа напази и да ни дава живот и здраве, за да вървим напред. Благодаря и на здраве още веднъж на всички. Това може би, така като го гледам, пише 20 години, но може би за първото място, което имаме на аптечен пазар. Нещо като. Благодаря. Този празник е и ваш. Вие сте една от първите. Вие сте първата. Аз съм първата, с която започнахме заедно с господин Маришки. И щастлива, че съм направила правилен избор в началото в зората на прохождащия частен бизнес на аптеките. И много предложения имах, обаче избрах него. Той е човек, който вижда напред в бъдещето. С моя опит и с моята стабилност като фармацевт. Магистър фармацевт, оглавих аптеки. Една от аптеките, която сега също продължава да работи. Аз продължавам 20 години да бъда управител на тази аптека и не знам кога ще престана, кога ще се прибера вкъщи, нали? Защото не съм толкова от най-младите. Но той пък всичко постигна не с две ръце, той постигна всичко с ум. Само с ум, защото вижда надалеч и знае как да подрежда своето бъдеще. Вашето пожелание към семейство Марешки и естествено аптеки Марешки? Моето пожелание е, както съм го казала и преди години, желая цяла България да бъде покрита не с мрежа от 200, а да няма место, където да няма аптека Марешки в България. Защото за нас може да говори лошо само конкуренцията и които нямат представа какви кадри има в нашата система. Живот осъдена
на прага на света летя съня и без крила с теб летя, летя, летя. И без крила с теб летя. И без крила летя. Летя. Да, вече още веднъж честит празник на всички. Една песен, която няма нужда от обявяване. Още преди години тя стана популярна не само в България. Песента се говори за една най-безопасна любов по света и у нас. И така, телефонна любов. Ти, да го направим заедно. Ти, готови ли сте? Ти, моя любов. Добра форма ли сте тук? Давай, давай. Ти, вечна любов. Сега телефон се ми свързва, телефон ли дали? Малко тъжна е тази наша обична. Ако аз заговоря, ти отсреща мълчиш и не мога да видя най-добрите очи. Ако ти заговориш, аз не мога така с моите длани да стопля твоята малка ръка. Как изгрява не виждам върху устните смях и не мога да стигна с моите устни до тях. Да го направиме заедно, ти ще дойдеш тук, аз зная. Нещо ме не се борли. Добра форма сте. Айде речно разстояние, ето и което ни дели. О, ти ще дойдеш тук, аз зная. Нещо ме не се борли. Айде речно разстояние, ето и което групата ни дели. Ей, ти, моя любов. Не се гри толкова. Как сте там, добре ли се чувствате? Това вече. Вечна любов. Аз не искам такава телефонна любов. Аз не искам да ме като тих благослов. Аз не искам да ме всеки ден, всеки час да си само с мене. Всеки миг, всеки миг да го направиме заедно. Ти ще дойдеш тук, аз зная, но нещо ме не се боли. Най-далечно разстояние, ето и което ни дели. О, ти ще дойдеш тук, аз зная, но нещо ме не се боли. Добре ли сте тук? Най-далечно разстояние, ето и което ни дели. La
Великолепни сте просто! Благодаря ви. Веднага продължаваме с една песен, която се казва Като слънце погледнало. Заповядайте на танци, като е ваш и празникът е ваш. Опитвам се да те открия, опитвам се вече от много лета, опитвам се и няма да крия, че празен и пуст е без тебе света, ще те намеря. Дори да търся цял живот, ще те намеря. Опитвам се да те открия и знам, че когато направя това, ще искат мене да те скрия. Но слънце не мога да имам така, ще те повикам. Дори да викам цял живот, ще те повикам. Раз, като слънце в огледало не спиш, като слънце в огледало не спиш, като слънце в огледало. Кой сте вие? Здравейте, Танко Кацаров, съм търговски директор на Актавис. От много години партньор на семейство Марешки. Какво е да сте част от този празник? На първо място много вълнуващо, като сред стари приятели, които ми предоставят възможността да се радвам на техния успех. Да са живи и здрави и дълго време така. Целуваме дълго. Кажете ни, коя сте вие? Дилбер Вейсалова. Дилбер Вейсалова. Каква сте във фирма Марешки? Аз съм от първите фармацевти. Започнала месец след откриването на първата аптека. Как започнахте? Като фармацевт. Започнах като фармацевт. Видяхте обява? Да, видях една моя позната, която беше започнала да работи там. И така, започнах и аз. Бях третата служителка. Какво е да бъдеш част от Аптеки Марешки? Страхотно е. Щом вече 20 години съм част от тая магия. Значи е нещо много за мен специално. Вярвам и за всички останали служители, които продължават да работят при нас. Като служител какво си пожелавате? Да продължавам да бъда много плътно до Весо и Светлана. Да продължавам да бъда част от тяхната магия. Аптеки Марешки са номер 1, защото? Защото винаги са първи. Защото ядрото на Аптеки Марешки е много сплотено. Това ядро, което е плътно до Весо и Светлана, е много сплотено. И затова ние успяваме. И затова и ще продължаваме да успяваме. Какво ще им пожелаете? Да са живи и здрави. Да са живи и здрави. Все така един до друг. Весо все така с неговите идеи. И ние плътно за тях и до тях. Искам да ти кажа, без теб не мога аз. Сърцето ми било за теб, чули да остави сама. Моля само на моето рамо, слушай си твоите ръка, теб да ще сили. Аз те моля чули, те можеш моля чули, бъди до мен сега. Чули, май се чудиш коли, зани в този час. Сърцето ми било за теб, чули не остави сама. Моя
Кажи си твоите ръка, колко ще си. Аз съм много чудиш, да бъдеш много чудиш, да ти идваме сега. Много чудиш, телефон чудиш, в къде съм много чудиш, без теб не мога аз. Моя моти чудиш, без теб не мога аз. Моя моти чудиш, без теб не мога аз. Продължаваме с една песен, която знаете великолепно. Сигурен съм, че може и да я пеете. И така. Казано честно всичко ми е наред, ама тъй, че спокойно си гледам напред. Казано честно всичко ми е наред, тъй, че спокойно си гледам напред. Допитаме всички заедно, едно, две и раз, два. Казано честно всичко ми е наред, ама тъй, че спокойно си гледам напред. Казано честно всичко ми е наред, ама тъй, че спокойно си гледам напред. Живея в собствена боксория, в която спокойствие и аз тървея. И приятелка имам красавица мене, но за по-хубава да мечтая не смея. Казано честно всичко ми е наред, ама тъй, че спокойно си гледам напред. Казано честно всичко ми е наред, ама тъй, че спокойно си гледам напред. Имам нормално кръвно налягане, не пия хапче за сън преди лягане, ама ходя на театър, изложби дори на кино. Не прекалявам с ракия и вино. Казано честно всичко ми е наред, ама тъй, че спокойно си гледам напред. Казано честно всичко ми е наред, ама тъй, че спокойно си гледам напред. Казано честно всичко ми е наред, ама тъй, че спокойно си гледам напред. Казано честно всичко ми е наред, ама тъй, че спокойно си гледам напред. Отново всички да го направим. Казано честно всичко ми е наред, ама тъй, че спокойно си гледам напред. Казано честно всичко ми е наред, тъй, че спокойно си гледам напред. Казано честно всичко ми е наред, тъй, че спокойно си гледам напред. Казано честно всичко ми е наред, тъй, че спокойно си гледам напред. Благодаря, дами и господа. Веднага продължаваме. Честит празник! Да го направим заедно! Пихте ли достатъчно?
за хумор, сигурно съм те загубил. Мое мъжко самочувствие. Сигурно е късно да лудувам, като вчера шехлапак. Но кажи ми как да се бунтувам срещу всяка незабравена любов. Сигурно ще я прегърна, без да съм се разрешил. После ще си тръгна бързо, сякаш никъде и с никой не съм бил. Сигурно съм си загубил разума за винаги, щом изтърпвам още половина от очите незабравени. Готови ли сте? Сигурно е сън, щом съм обичал като изкупление. Давай, давай! Сигурно е сън, щом съм се целувал с толкова съдържание. Сигурно е сън, щом пак те видам като за спасение. Но без теб не мога, не мога вече, мое вечно вдъхновение. Сигурно е сън, щом съм обичал като изкупление. Сигурно е сън, щом съм целувал с толкова сменовение. Сигурно е сън, щом се видам като за спасение. Но без теб не мога, не мога вече, мое вечно вдъхновение. Като нова година остана празника! Благодаря ви аз. А сега ще взема да ви поздравя за една песен, която беше преди години, може би най-успешната песен, като почнах преди години, Витко Щерев, песен из филма "Адаптация". Да ми канят! Спри си, ще ми бъде тъжно, ще ми бъде тъжно без твоите ръце. Не си отивай, днес ще ти направя най-страшното признание. Сега може заедно от мостовете не шумят реки. Когато ти не си с мен, пристанищата са пустинно тихи. Когато теб няма, от мостовете не шумят реки. Когато ти не си с мен, пристанищата са пустинно тихи. Когато теб те няма, спри ми си, отивай. Ще ми бъде тъжно, ще ми бъде тъжно
твоите ръце. Не си отивай, ще ми бъде тъжно без твоите единствени ръце. Не си отивай, ще ми бъде тъжно без твоите единствени ръце. На здраве на всички! Не всички знаят, че не приятели, конкурентите ме наричат явлението в фармацевтичния бизнес, така ми казват, не знам защо. С лошо ми го казват, но аз много им се радвам. А пък моя и предполагам и вашия идол Васил Найденов е явлението в естрадата, да е жив и здрав още 100 години да радва. И понеже аз преди тази песен исках да го кажа, но се спомняме в детските години, не знам на колко години съм бил, но бях малък, нашите родители с техните приятели си правиха сбирка в хола, а пък аз в спалнята някъде около 2 часа подред пусках тази песен от началото до края и пак от началото. И съответно в панелките едно време спалните бяха една върху друга и по едно време се звъни на вратата, идват съседите отдолу и казват: абе, хубаво си правите празненство, но поне сменяйте песента. Бях ги подводил с тази песен, но аз много я харесвам, както и Васил Найденов. Благодаря за хубавите думи, специално за теб искам да изпея една песен и за един човек, който е помогнал при правенето на текста. Една от най-хубавите песни ми са български. Ти тръгваш с дъжда, пуст без теб дома, аз не плача. Ти болка и тъга в мене остани в моя живот. Към пропаст сякаш вървя и нежна смърт от любов. Готови ли сте да изпеем заедно припевчета? Давайте! С Бога, моя любов, чуй ме, викам след теб. С Бога, моя любов, аз не плача. Вече нямам сълзи, само дъжда. С Бога, моя любов, аз не плача. Искам още веднъж да ви пожелая да бъдете толкова усмихнати на 21-та и на 22-та годишна, и на 23-та годишна, да сте живи и здрави и да имате успехи и дай Боже да се виждаме по-често. Благодаря ви за поканата още веднъж, надявам се, че това не е последната ни среща. Благодаря ви още веднъж, честит празник! Ей, ей, готови ли се за припевчета? Идва сега! Моя любов, чуй ме, викам след теб. С Богом, моя любов, аз не плача, не плача. Вече нямам сълзи, пада само дъжда. С Богом, моя любов. Тъй като днес е празник, никой не трябва да плаче, усмихвайте се, целувайте се, обичайте се, напивайте се, ако трябва. Благодаря ви още веднъж. Руми Снежа!